Форума на Веспазиан, известен още като Форум на мира или Светилището на мира. Започнат от Веспазиан в чест на потушаването на въстанието в Юдея и открит през 75-та година от синът му Домициан. Форумът е бил разрушен през 192 година при голямо земетресение и е бил реставриран от Септимий Север. Срухването на Западната Римска империя, Рим е плячка на инвазии. В същото време расте неговата роля на столица на християнството. Сега отиваме там. В този контекст, през 527 година, Амалазунта, която е дъщеря на остроготския крал Теодорих Велики, подарява на папа Феликс IV библиотеката на форума на Веспазиан и езическия храм на Ромул. Папата разпорежда да обединят двете сгради в нов християнски храм, посветен на братята лечители, светите, безребърници Козма и Дамян, в контраст с древния култ към Диоскурите, Кастор и Полукс. През 780 година папа Адриан I дава на базиликата статут на диакония. В базиликата се влиза чрез кръгло дворче, което е било трансформирано от масенци в храм посветен на убитият му млад син Ромул. Благодарение на превръщането на тази сграда в църква, тук са били съхранени 150 мраморни правоъгълни плочи, които представлявали форма урбис или мраморния план на античния град, създаден в епохата на Септимий Север 203-211 година. Тук са съществували две библиотеки, една с гръцки и друга с латински текстове. Църквата съседства с древноримски храм, посветен от масенци на синът му Ромул, който може да се види през стъклена стена в задната й част. През 1503 година базиликата е предоставена на грижите на Третия орден на Свети Франциск или на Ордена на францисканците. Над апсида е разположена раннохристиянска мозайка, която датира от 530 година и е една от най-древните мозайки в Рим. Изобразена е сцена, която представлява посрещането на двамата светци в Небесното царство. В центъра доминира фигурата на Христос с навит на руло пергамен в лявата ръка и посочвайки с дясната ръка една звезда. От двете му страни са изобразени светите Козма и Дамян, Петър и Павел, папа Феликс IV, който държи макет на църквата, и свети Теодор Тирон. Дванайсетте агънца изобразяват 12-те апостоли. Това се нарича Анос Деи или на български агнецът. Символизира благост и смиреност. Под краката на Христос е изобразена река Йордан. Thank you.
През 1626 година папа Урбан VIII Барберини прави пълна реконструкция на базиликата и на тавана се вижда неговия хералдически знак с трите пчелички. Освен това в църквата може да се види антично неаполитанско презепе, подарено от един неаполитански богаташ през 18 век. Страничните стени на базиликата са оригиналните стени от 4 век на римска зала, но не могат да се видят заради сградите на манастира, които заобикалят църквата. И ето, на излизане от базиликата се намираме на Via dei Fori Imperiali. Оригиналният вход към църквата, фасадата му е директно на римския форум, но от инфилтриране на вода подът е бил издигнат със 7 метра. Днешният ти вход е от Via dei Fori Imperiali.